Скъпи първокласници, уважаеми колеги, драги гости! Днес с помощта на вашите родители се включваме в една инициатива за революционното хранене. Как да бъдем здрави, какво да ядем, за да бъдем действително здрави, бодри и по-малко да боледуваме. Така че ни предстои един час работа и един час да се научим как да се храним, да употребяваме повече плодове, повече зеленчуци и най-вече как сами да се приготвяме вкусните салати. Гости са ни наши колеги и ваши бивши учители от целодневна градина 66 и вашите учители и мои колеги, госпожа Манджукова и госпожа Йотова. Така също и ваши родители. Така че предлагам да с вашата класна ръководителка и другата учителка да започнем, така да се каже, инициативата как да се храним здравословно. Здравейте, като директор на детска градина 66 и от името на Обществения съвет към училище Кирил Христов, ви приветствам с поредната ваша инициатива, свързана с здравословното хранене. Храненето е основен фактор, определящ здравето, растежа и развитието на децата ни. Ние полагаме основите на здравословния модел на хранене от 3 до 7 години, а децата при вас в училището изграждат своите здравословни и хранителни навици. И както е казал Хипократ, нека храната ни бъде лекарство и лекарството бъде храна. Здравейте, деца, и добре дошли в нашата кулинарна работилница. Добре дошли и на нашите гости. Аз съм Димана, можете да ми казвате Мани. Много се вълнувам да съм тук с вас. Знаете ли какъв ден е днес? Да. Днес е Food Revolution Day, което от английски преведено означава Ден на революцията в храненето. А за нас това ще бъде празник. Празникът на плодовете и зеленчуците. Представям ви моите помощници днес. Госпожа Янкова, госпожа Вълчева, Петя, Краси и Станислава. Заедно ви обещаваме да се забавляваме много, да научим много полезни и интересни неща и най-важното да бъде много вкусно. Ние сме доброволци за фондация За храната. А знаете ли какво е да си доброволец? Някой знае ли какво е да си доброволец? Не. Да, кажи. Точно така. Да участваш в дейности, които помагат за доброто на човечеството, без срещу това да очакваш заплата. Това е да си доброволец и някой ден някой от вас може да стане доброволец в различни каузи. А Фондация за храната е част от световното движение Food Revolution, създадено от известният английски готвач Джейми Оливър. Някой чувал ли е за него? Браво, деца! Джейми Оливър е телевизионен водещ и автор на книги, един от най-големите защитници на това децата да се хранят правилно и здравословно. И негова основна цел е всяко дете да познава храната. Някой от вас иска ли да стане готвач? Браво, колко много готвачи! Този ден нямаше да бъде възможен и нямаше да може да го осъществим без подкрепата на нашите спонсори Била, Ядки Сладур и прекрасният екип на четвърто основно училище Кирил Христов. Представете ли си, че точно в този момент хиляди деца по целия свят, в над 120 страни по света, точно в този момент готвят и се забавляват по същия начин, по който и вие ще го правите след малко. А в България имаме организиране тази година 100 кулинарни работилници. В 25 български града над 3000 деца взимат участие. И всички тези деца научават нещо много важно, че можем да хапваме плодове и зеленчуци без към тях да добавяме допълнително захар. И може да бъде много вкусно, повярвайте ми. Тази година мотото на кампанията е повече плодове и зеленчуци, по-малко тесто и захар. Обичате ли плодове и зеленчуци? Да! Хапвате ли често? Да! А кой ви е любимият плод или зеленчук? Да! Добре! Само да видим тук как. Това е нашата фондация. А това са хилядите деца, които празнуват заедно с нас Денят на плодовете и зеленчуците. Нека да уточним сега, защо храната е важна.
Храната е важна, защото тя изгражда нашите тъкани и клетки, от които се състои тялото ни. Ние сме това, което ядем. Ако ядем боклуци и вредни храни, това ще е материалът, от който ще са изградени нашите клетки. Ако искаме да имаме здрави и силни тела, е важно да ядем качествени и полезни храни. Много е важно. Храната е важна, за да сте здрави и да растете. Когато сте здрави, се чувствате по-добре, изглеждате по-добре, имате повече енергия, за да правите любимите си неща, да бъдете с приятели, да спортувате. Когато се храните добре, ще ви бъде и по-лесно да учите, защото мозъкът ви ще работи по-добре. Така и успехът ви в училище ще бъде много по-добър. И знаете ли кое е най-готиното? Ще си пишете за много малко време домашните и ще учите за много кратко време уроците си, защото мозъкът ще работи по-добре и по-бързо ще запомняте. Нека сега да видим как да се храним здравословно. Ето тук. Да се чувстваш добре, да изглеждаш добре, да имаш повече енергия, да учиш по-лесно, да имаш чиста кожа, за да не ни излизат пъпки. 7 стъпки как да се храним здравословно. Първата стъпка е разнообразие. Най-важното в храненето е разнообразието. Всеки от нас си има любима храна, нали така? Да. Моята любима храна са черешите. Но ако аз всеки ден и на всяко хранене ям череши, какво ще стане? Ще ми омръзнат, а на тялото ми няма да стигат онези витамини и минерали, които се съдържат в другите полезни храни. Затова не забравяйте да търсите разнообразие и да имате повече цветове в чинията си. А най-лесният начин да имаме повече цветове в чинията кой е? Да ядем плодове и зеленчуци, защото това са най-цветните храни. Чували ли сте идеята да изядем дъгата? Добре е да се опитвате всеки ден да ядете плодове и зеленчуци с всички цветове на дъгата. Хайде да направим дъга от плодове и зеленчуци. С вдигане на ръка, кой ще ми каже плод или зеленчук в червено? Кажи. Ябълка. Има и червени ябълки, браво. А в оранжево? Кажи. Праскова. Праскова, браво. А в жълто? Само вдигане на ръка. Петю, кажи. Банан. Браво. А в зелено? Ивайло? Зелено ябълко. Браво. Става и краставици, марули, и зеленчуци. И авокадо. И авокадо, точно така. Браво! А в синьо? Да, кажи. Боровинки. Браво! Да, а в лилаво? Кажи. Грозде. Става, да, или патладжан. Браво на вас! Направихме цяла цветна дъга, която можем да си хапнем, нали? Колкото полезни са плодовете и зеленчуците, обаче толкова вредни за нас са бързите закуски от тесто и захар, пържените храни и безалкохолните напитки. Ако редовно ядем предимно такива храни, може да напълнеем, да запомняме по-бавно и по-трудно уроците си, да се разболяваме по-често, да нямаме енергия за спорт и за игра, да имаме проблеми с кожата си. А ние не искаме това, нали? Ето, това са вредните храни. Най-важното е по-малко тесто и захар, повече плодове и зеленчуци. И ето защо една много важна думичка в храненето. Това е баланс. Баланс какво е? Когато не прекаляваме с нищо. Например, ние не ви казваме никога да не ядете торта, сладолет или пържени картофи. Казваме ви, че не е добре да ги ядете постоянно и всеки ден. Но ако хапвате само от време на време, а през останалото време ядете полезни храни като зеленчуци, плодове, ядки, семена, яйца, риба, кисело мляко, пълнозърнест хляб, това означава баланс и така, без да се отказвате напълно от лакомствата, вие не им позволявате да ви навредят. Хитро, нали? Да. Много важно е също да бъдете любопитни. Със сигурност има храни, които никога не сте опитвали и може би се страхувате да опитвате. Нали така? Не бива обаче да е така. Няма как да знаете дали една храна ви харесва или не, ако не я опитате. Затова, когато ви предложат нова храна или когато видите нещо ново, по-добре го опитайте, за да знаете дали ви харесва или не. Хайде сега, кажете ми, кога за последно опитахте нова храна? Кажи. Аз един път, когато бях на един хотел,
Видях, че има едно суши и исках да видя дали ми харесва или не и за това ме питах. Браво, и хареса ли ти? Не много. Ти кажи. Аз за първи път опитвам броколи. Броколи. Броколи, браво, и харесаха ли ти? Да. Браво. Ти кажи. Аз опитах суши. Хареса ли ти? Не много. Добре, да. Аз веднъж опитах една манджа с броколи и много ми хареса. Браво, да. И аз бях опитала една суши. Добре. Ти какво опита? Аз веднъж опитах ананас, много ми хареса. Браво на теб. А някой опитвал ли авокадо? Аз. А брюкселско зеле? А киноа? Ананас? Тиква? Браво на вас! И искам да ви кажа, че ако опитаме нещо веднъж и не ни хареса, е добре след време да го пробваме пак, защото когато растем, вкусовите ни се променят. Това показва, че сме станали по-големи. Например, като дете аз мразех магданоз. Не обичах магданоз. А сега си го слагам във всяка салата и страшно много ми харесва. Обожавам магданоз. Друго важно нещо, което не бива да забравяте, е да пиете какво? Вода. И знаете ли, че повече от половината от нашето тяло се състои от вода? Какво ще се случи с нашето тяло, ако водата изчезне? Какво се случва с ябълката, ако водата от нея се изпари? Вижте една ябълка с вода и една, от която водата вече се е изпарила. Точно така. Така става и с нашето тяло и казваме, че то се дехидратира. Когато тялото ни се дехидратира, то никак не се чувства добре. Може да ви боли глава, да нямате енергия, да имате суха кожа, която да ви сърби неприятно. Ето защо е важно да не забравяте редовно да пиете вода. Пиете вода във всяко междучасие, винаги след час по спорт или след игра. Не забравяйте да пиете вода и запомнете, че тялото ви има нужда от вода. Не от кола, не от сода, не от натурален сок, а само и единствено от вода. Например, когато си поливате цветята, с какво ги поливате? Вода. С вода, нали? Някой полива ли си цветята с кола? А някой полива ли си цветята с фанта, с портокалов сок, с студен чай? Не. Не, нали? Защо? Защото цветята не обичат вода и те са живи организми също като нас. Нашето тяло не обича тези сладки напитки. И знаете ли? Така ли? Браво на теб! А освен това, тези напитки съдържат захар и не могат да утолят жаждата ви, а дори напротив, помагат тялото ви допълнително да се, как беше думичката? Дехидратира! Точно така! Вижте, тук съм ви показала няколко напитки, които понякога на нас ни се ослаждат и ние решаваме, че ще пием от тях. Това е натурален сок, студен чай, такава кафява сладка напитка, оранжева портокалова напитка и чиста вода. Погледнах отзад във всяка напитка и какво се оказва? Във всяка напитка са сложили много бучки захар. Това нещо не е полезно за нашето тяло. Сока има 11 бучки захар. Когато изпиете едно сокче, все едно сте изяли ето толкова захар. Студен чай, 9 бучки захар. Това не е полезно за нас. Нашето тяло не иска това. Кафявата напитка има 26 бучки захар. Това е ужасно много. Можете да кажете на мама и на тати, ако пият от тази напитка, че има много захар. Или от такива подобни напитки. Портокаловите сладки напитки имат 25 бучки захар. Те сами го пишат на етикета си отзад. А водата... Има ли захар? Не. Водата няма нито една бучка захар и тя е благодат за нашето тяло. Нашето тяло я обича. Ние сме приятели с водата. Запомнихте ли? Това беше много важен урок. Не забравяйте също така да се движите. Всички деца, а и всички възрастни имат нужда от движение. Колкото повече движим тялото си, толкова по-здраво и силно ще бъде то. Ходете пеша, скачвайте се по стълби, играйте и разбира се, тренирайте. Ходите ли на спорт? Да! Браво! Кой е любимият ви спорт? Да? Плуване. На теб? Баскетбол. Браво на теб? Плуване. Браво на теб?
Браво! На теб? И на теб плуване, на вас? Плуване. Браво! На теб кой ти е любимият спорт? Гимнастика. Художествена? Да. Браво! На теб? Плуване. На теб? Плуване. Плуване. Катерина, скалница. Браво! Гимнастика. Плуване. Ти каза? Плуване. На теб? Плуване. Браво! На теб? Футбол. Футбол, браво! На теб? Колоездене. Колоездене, браво! Дари? Кой е спорт обича? Физкултура. Браво, физкултурата е много важна, деца. А сега ще ви покажа как да изглежда вашата здравословна чиния. Според учени от Харвард, там са много умни глави. А те са измислили това. Старайте се половината ви храна за деня да се състои от пресни плодове и зеленчуци. Ето я половината ни храна. Ако това е чинията ви за обяд или вечеря, напълнете половината с салата. В останалата половина сложете протеини. Защото те ви помагат да растете и да изграждате мускули. Знаете ли кои храни ни осигуряват протеини? Бобовите култури. Боб, леща, грах, риба, яйца, месо, мляко, броколи, авокадо, киноа и много други полезни храни. Останалата една четвърт от чинията е за пълнозърнестите храни. Защото те ви дават енергия да се движите, да спортувате, а също и за да учите. Знаете ли, че вашият мозък е най-големият консуматор на енергия в тялото? Цели 20% от общата ни енергия отива за мозъка. Представете си какво става, ако на една кола се сложи лошо гориво. Какво ще стане? Тя пак ще върви, но двигателят ще се мъчи и в крайна сметка ще се развали. Ще се развали. Същото е с нашето тяло. Може и да избухне, не се знае, да? Бяла захар, тестени закуски, подсладени и газирани напитки. Да, те ще ни дадат енергия, но тялото ни ще се чувства както колата с лошото гориво. Затова е добре енергията, която осигурявате на тялото си, да идва от качествени пълнозърнести храни, като овесени ядки, пълнозърнест хляб, паста и макаронени изделия, пълнозърнести, кафяв ориз, елда, просо и така нататък. И не забравяйте какво научихме да пием вода. Вече разбрахте колко е важна, нали? Хапвайте и мазнини, но гледайте това да бъде под формата на цели ядки и семена, тахани, зехтин. И запомнете, че всички пакетирани храни, деца, чипсове, бисквити, вафли, снаксове, съдържат вредни и опасни мазнини. Наричат се трансмазнини, хидрогенирани мазнини. Тези мазнини, знаете ли какво правят с нашето тяло? Те запушват нашите кръвоносни съдове и остават там завинаги. Затова не яще. Това е за десерт. За десерт сега ще видиш какви хубави десерти ще измислим и ще изработим в нашата кулинарна работилница. Можете да хапвате от време на време такива пакетирани храни по различни поводи и за удоволствие, но е важно да гледате на тях като на лакомства, а не като храна за всеки ден. Сега вече знаете много за значението на храната и защо е важно да избирате полезни храни. Нали така? Разкажете на вашите братя и сестри, майки и бащи, на вашите приятели. Нека всички знаят повече и се грижат повече за здравето си, защото така ще има повече усмихнати, здрави и силни деца, които един ден ще станат усмихнати, здрави и силни възрастни. А сега да се позабавляваме. С няколко гатанки започваме, после ще имаме игра. Да. Започваме с гатанките. Ще ви помоля, който иска да отговори, знае отговора, знаете, вдигаме ръка. Първо да кажа гатанката. Зелена, продълговата, вкусна за салата. Що е то? Кажи. Краставицата. Браво! И ти печелиш награда. Заповядай. Следващата гатанка. За нея трима братя. Били се сламята. Има я с различен цвят, жълта и червена. Румена, зелена, с гладка, лъскава кора и чудесен аромат. Гатанката кой позна? Да? Ябълка. Браво! Заповядай. Следващата гатанка. Раста в земята. Оранжева ми е главата, а зелена е косата. Кажи. Браво, получаваш морков с зелена коса.
Заповядай. Бомбончета червени, супашчици зелени. Що е то? Мишо, кажи. Не, опитай пак. Мишиши. Заповядай. Заповядай. И последната ни гатанка. Секунда, че ми е изчезнала наградата. Добре. Знам, зелен е той роден, някъде далеч на юг. Но продават го и тук. Както си стои, бързо цвят мини. Първо пожълтява, после потъмнява и по-сладък става. Знае целият народ, на маймунките любим е плод. Стъпиш ли на негова кора, може да те сполечи беда. Кажи. Банан. Браво! И ти получаваш едно бананче. Чакай да видя къде ми отиде резервното бананче. Е тук. Ето ги. Заповядай. А сега преминаваме към следващата игра. Всеки от вас има пред себе си харчийка с изрязана храна, която е полезна или вредна за зъбките. Храните, които съдържат в себе си... Слушате ли? Храните, които съдържат в себе си изкуствена захар... Храните, които съдържат в себе си изкуствена захар, отцветители или консерванти, са какво вредни за зъбките? И какво причиняват на нашите зъбки? Дупчици, кариеси. И започва да ни боли и ходим при чучо за болекар, нали така? Останалата храна е полезна, дава ни витамини и минерали. Всеки, аз ще ви посочвам кой да става, да дойде тук и да ми покаже. Вижте, това зъбче е усмихнато. Ще ми кажете вашата храна за усмихнатото или за тъжното зъбче. Започваме от тази маса в този ред. Заповядай с твоето и го залепи на тъжното или усмихнатото зъбче. Всъщност, вашата маса може всички да станете и да отидете да залепите всеки, където предполага, че храната принадлежи към тъжното или към усмихнатото зъбче. Ти нямаш ли такава картинка? Нямаш ли? Няма. Ето тема две. Да, Десислав, няма. Ето, заповядай. Сега вашата маса, заповядайте. Браво, до тук всички познахте. Това е тъжното ни зъбче, това е щастливото ни зъбче. Георги, върху дъвката отстрани бе. Отстрани. Нищо. И тук може. Да, да, и там може, и тук може. Хайде, заповядайте, сядайте по местата. Вашата маса, заповядайте. Полезно е, усмихнато е. И сега вашата маса. Вижте къде има дъвка. Има. Браво! Мисля, че всички се справихте прекрасно. И да видим какво прави щастливо нашето зъбче. Плодове и зеленчуци, ананас, морков, броколи, ягода, банан, патладжан, диня, ябълки, домати, круши, мляко, хляб, сирене, яйца. А какво прави тъжно нашето зъбче? Сладкиши с изкуствено добавена захар, сладолет с отцветители и консерванти, понички с брашно, захар, хот-дог, понички с някакъв крем изкуствен, пици с изкуствени салами, кола, портокалова напитка, близалки, пържените картофки. Пърженото не е полезно,
Бомбоните, които правят дупчици по нашите зъбки и ги боли, и затова са тъжни. Правят кариеси и бисквитки. Можете да ги хапвате, но рядко и само по поводи и за удоволствие, за да може да запазим нашето тяло здраво и зъбките здрави, да бъдем усмихнати, щастливи и всичко да ни е супер. Нали така? А колко от вас помагат вкъщи да се направи салата? Всички, браво на вас! А колко от вас са правили домашен плодов сладолед? Браво! А колко от вас могат да белят и режат краставици? Браво! Това е чудесно, че умеете толкова неща, защото днес имам нужда от вашата помощ. Ще изработим няколко лесни и вкусни рецепти, които после можете сами да си приготвите вкъщи и да си ги носите в кутиите на училище, да си хапвате заедно в междучасията и да сте здрави, защото вие сте си ги приготвили от полезни продукти. Готови ли сте? Да! Да запрятаме ръкави и да се захващаме. Първите рецепти, които ще направим, ще бъдат близалки от банани и понички от ябълки. Но това няма да са обикновени близалки и понички. Знаете ли защо? Това са необикновени близалки и понички, защото който ги хапва, става по-здрав и по-силен. Освен това, от тези здравословни близалки с банани можем да си направим и сладолед, като ги замразим в фризера и става чудесен сладолед после. И да знаете, е много вкусен, аз съм го пробвала. Значи, нарязваме по една трета или по половин банан. Имаме помощници, те ще ви помагат. Момичетата от пети клас. Те къде отидаха? Отгоре, значи, с нощчето, пред себе си имате дъска за рязане. Пред себе си имате дъска за рязане. Обели. Използваме. Може ли малко тишина? Използваме тази пръчка за нашата близалка. Използваме тази пръчка за нашата близалка. Набучваме, обелваме бананчето и го набучваме в пръчката. Поставяме го в чиниката. Да. И отгоре го намазваме с тахан, мед и кой каквото си хареса. Ето така. Ето така. Обели ли я? Близалка. Дай да ви помагам. Точно така. И отгоре го намазвате. Къде е твоята чиния? Това ли? И ето така намазваме отгоре с... Това е като течен шоколад, но това е тахан и мед. И много вкусно. Дай да сложим и върху твоето. Сложи го в чинията. Мажи върху банана. Сигурна съм. Нали? И виж, можеш да го поръсиш с различни неща. Ето получаваш лепенка, защото си много ден. Ето и ти. Получаваш лепенка. Лепенка. Ето така. Ето Дари, намазваш го с тахан. И отгоре го поръсваш с каквото ти хареса. Ядки, ето, годжи бери, кокос, кокосови стъргочини. Какво искаш? Ето. Вулканчетата извън чиниките. Това ли са обелки? Хайде. Има мокри кърпи тук. Да покажа как. Дай да ти видя ръцете. Много са хубави ръцете.
Чакай нещо, дай. Що ли се облизаме? То това е задата на материал. Ето, можете да го поръсите. Поръси, това са млени яшки. Не, яшки, близалки са. Но нищо, да ги ядат. Дръси, ако подборем. Не, не, да се ги харпат, после салатата ще видим. Топиш в яблоко. Я да видя, тук справяте ли се? Можеш да ги поръсиш с различни неща. Искаш ли да ти помогна? Ето така. Можеш и с годжи бери. Това е страшно вкусно. Да. Ето можеш да поръсиш. Искаш ли да ти го поръся? Страшно вкусно става. Ето. Това са бадейми филирани. Можете да направите, а поничките ги правим. Ето това е основата ни за поничка. Пак я намазваме и поръсваме. Това е поничката, ни намазваш и поръсваш. Това е поничката, намазваш и поръсваш. А това е поничката, намазваме по същия начин. Ето така. Ето. И поръсваме. Да, и поръси с нещо. Много е вкусно. Нали? Можеш да си направиш по същия начин и поничката. Ето така. Намазваме я. И става една страхотна поничка и я поръсваме. Можем да направим по същия начин и поничката. Това е нашата поничка. Поръсваме, намазваме я. Много е вкусно. Нали? Да, много е вкусно. Много се радвам. Много е вкусно, нали? Това е нашия десерт. А не сега ще ни кажа. Всички казаха, че е много вкусно. Айде сега им пиши какво има. Това е тахан и мед. Аз ще кажа на твоята майка, спокойно. Сладолет, нали? Да, точно така. Харесват ли, бебе? Ай, сега направете си ябълки. Това са нашите понички. Давай, поничка с шоколад. Е, сега ще дадат това. Браво! Хайде да я поръсим с нещо. Ето, годжи берито е много вкусно и полезно. Може ли да го ядем? Дай да я поръсим и с кокос. Става много вкусно. Искаш ли да им раздадеш мокри кърпички? А, ти си им раздала. Да, ползваме. И вече са нацапани. Да, да, да. Искате ли? Всеки има ли мокра кърпичка? Добре. Харесва ли ви? Вкусно ли е? Да! И поничките и близалките? Ели! Искате ли да махаме? Ето тук има кокос, който ето тук. Ами, тя няма да й трябва. То беше просто за... А може ли докато ги хапвате? Може ли докато хапвате да слушате какво ще ви разкажа още? Значи, след като си хапнете близалката, слуша ли ме някой? Най-послушните деца ще получат награди. След като хапнем близалката и поничката, ще си направим салата в буркан. Всеки от вас има пред себе си по едно бурканче. А вътре ще сложим краставичка, чери домат, маруля. Какво още имаме? Репички. Репичките ще нарежем на филийки, краставичките ще нарежем на кръгчета, доматчетата на половина. А искам да ви попитам, някой знае ли какво е това?
Кажи. Авокадо. Браво. Получаваш авокадо. А някой знае ли какво е това? Кажи. Не. Ти? Какви са точно? Някой знае ли какво е това? Да? Забрави ли го? Това е киноа. Киноата, ще ви разкажа малко за нея. Киноата е обявена за супер храна. Преди 5000 години инките са отглеждали киноа и тя е била тяхна основна храна. Те са смятали растението за свещено, подарък от боговете и го наричали майката на всички зърна. Традицията била вождът им да засее първите семена за сезона, използвайки златни оръдия на труда. Богата е на калций, фосфор и желязо. А авокадото е плод богат на минерали и витамини, богат е на витамин А, С, Е и на желязо. Съдържа много повече протеини, отколкото другите плодове и е много полезен за сърцето. Нали знаете, че плодовете и зеленчуците понякога наподобяват органите на човешкото тяло, за които са полезни? Това наподобява сърце и то е полезно за сърцето. Орехите приличат на мозък и затова те са полезни за мозъка, например. А сега, ако сте хапнали близалките, може да започваме с бурканчетата салата. Най-отдолу ще сложим по-тежките неща. Краставичките, домати, а по-отгоре ще сложим по-леките. А в салатата ще сложим и киноа. Най-отдолу по-тежките неща. Вземи си краставичка и нарежи на парченца. Имаш дъска и нож. Ето ти нож. Ето, добре, ето ти нож. Да, давай, точно така, точно така. Започваме с краставичката, нарязваме краставичката. Всеки сега да си вземе на дъската краставица. Има нож. Дай на сам. Единица магнети зелени чечни. Така ги отнесете и сложете краставица. Браво, сложи я сега най-отдолу в буркана. Служи ги най-отдолу в буркана. Готов ли си да режеш краставица? Нож трябва да имаш. Нож няма. Да, ще ни липсват ножчета. А, той се намери? Обратно. Обратно. А, да, точно така. Ето краставичка. Браво. И я слагаме най-отдолу в буркана. Слагаме я най-отдолу в буркана. Слагай в буркана. Слагаме краставицата в буркана, когато я нарежем. Вашата маса готова ли е? Не, може и така, на кръгчета. Аз после така. Добре. Слагате в буркан. Точно така, браво. И слагаме на дъното на буркана. Аз искам да мина и да ви сложа по една лепенка, защото много ме слушахте всички. Получаваш лепенка, много слушахте. Пиер, лепенка. Получаваш лепенка, много слушахте. Браво! Точно така. Получаваш лепенка, много слушахте. Получаваш лепенка. Получаваш лепенка, защото много слушахте. Заповядай. Броколи ма е това. Царевичка. Получавате лепенки, защото много ме слушахте. Патладжан. Да. Мисля, че е броколи или... Не знам. Да, заповядай. Получаваш лепенка, защото много ме слушахте. Лимон, чесън. Заповядай, диня.
Много ме слушахте и получавате лепенки. Портокал. Морков. Ела. Служи, ела към мен. Браво. Я и тук да ви сложа по една лепенка, че много ме слушахте, деца. На мен ми се цапат и скапа лампи. Нищо, цапаме се, това е забавно. Не съм забравила някой с лепенките. Браво! Браво! Браво, Викторе! Много да. Ама ние не сме готови още. А, репичка, домат, всичко ли има? А сега... Кой е... Тук ли са най-послушните деца? Кой ще ме чуе? Вижте какво... Вижте какво правим сега. Госпожо, как да слушате? Вашата маса, слушате ли? Правим сега дресинг за салата. Добавяме зехчин. Кой ще ми каже какво е това? Отзад децата. Кажи ти какво е това? Това е зехчин, да. Сега ще направим дресинг за нашата салата. Вие имате портокал и лимон на всяка маса. Нали? Моля, разрежете го на две. От маслини е, да. А от какво се произвежда зехчинът? Кой ще каже? А от какво се произвежда зехчинът? Не е оцет, това е зехчин. Точно така. Браво и на теб, да. Ти първа го каза даже. Благодаря за правилния отговор. Ще сложим, но първо трябва да разрежем портокал и лимон. И да го изтискаме в ето този уред. В ето този уред. Заповядай. Ето. Само, че ще ни трябва истински нож. Да, и да добавим в нашата кана. Не е така, дай. Първо трябва да разрежем. Аз ще ви помогна. Хайде. Добре. После ти и това. После ти ще го доизцедиш, защото понякога има много останало. И накрая ще ги добавим в тази кана. Може ли да добавим? Давай. Тук има ли готови да добавим в нашата кана? Чакайте се малко, на всички се сипят градария. Ето е портокалчето. Тази, да. Готов. На всеки ще сипят после от каната. Аз съм готова. Готови ли сте тук да добавим? Да. Браво. Има ли готови да добавим за дресинга и стиснем лимон? Да сложихме лимони по рука. Не, не. Тук ги събираме и накрая ще разсипваме. Така? Да, нищо. Може от това да поистискате още малко. Ама не, с е това. Аха. Може
да добавиш? Ей, сега. Зехтин, лимон, портокал и малко мед. Дай лимони. Кой ще ми... Има ли готови? Браво! Правим, добавяме ги тук. Не, не, не го води. Нещо, колкото толкова. Да, на всички ще сложа. Само да намеря буркана с мед. Браво! Тръгва там, а после ще им дадем подарък, защото ще го имат работа. Добре, добре. Погледнете насам. Какво добавяме още? Лъжица мед. Добавяме мед към нашия дресинг. Няма, няма. Питах, предварително никой не каза да има алергия към нещо. Да, или? Да, и едно момченце имаш. Най-работното. Браво. Виктор ли беше? Не, Никола. Никола ли това? Искам да ви покажа. Значи в дресинга сложихме зехтин, портокал, лимон и сега слагаме мед. Вау! Ето. Отивам да покажа и на другата маса и след малко ще ви сипя. Искам да покажа на всички. Готови сме с още. Искам да ви покажа какво сложихме в дресинга. Зехтин, портокал, лимон и мед. Ето слагаме лъжица мед. Сега след малко ще полем... С това ще полем... Не, с това се поливат салатите. Ето го, ето го нашия дресинг. В дресинга има портокал, лимон, зехтин и мед. А какво ще правим с дресинга? Ще полеем салатата. Точно така. Вече можем да го разбъркаме. Да, и сега ще сложа на всеки от вас. По-мъничко. Мама, така ще я харесат. Ще я харесат, нали? Можеш да им я покажеш. Буркана остава за вас. Супер! По-мъничко, за да я откусим. Да го разтръскам сега. Да, точно така. Затворете го. Внимавай. Кой няма дресинг? А най-отгоре можем да сложим ягода. Точно така. А най-отгоре на салатата можете и ягода да сложите. Точно така. Всеки е добавил киноа. Браво. Дайте салатката, който иска да вкусим. Да вкуся ли? Да. Ти можеш да си слагаш още. Заповядай. Заповядай. На теб сложих ли сос? Сложих ли? Сложих ли? Добре. Дай да я полеем сега. Ще му помогнеш ли? Заповядай. Не искаш ли? Ама много е вкусен. Мъничко. Разбъркай сега, затвори и разбъркай бурканчето. Затвори и разбъркай бурканчето. Да, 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 да. Затвори и разбъркай бурканчето. Ама, взимайте си и ви хапайте каквото ви хареса. Направи си един банан с стакан. Сложих ли ти дресинг? Може ли малко?
Да, и затворете бурканчето и го разбъркайте, раздрусайте го. И ти хапай каквото ти хареса. Зими си ягодка, банан. На авокадото къде е? Дай да го бъдем. Ай, авокадо, да. Може да го бъдем. Дресинг. Нищо, пак се сложиш отгоре. А накрая ги затворете и раздрусайте и бурканчето. Дарие, чакай за авокадо. Нищо, отгоре ще го сложи и ще... Чакам авокадо. Само да не окапим тениските. Не ти ли сложих на теб? Затвори бурканчето и го раздрусай. Затвори бурканчето и го раздрусай. Всички ли имате? Дари, имаш ли дресинг? Ами не, всеки има по една виличка, да. Може ли една мокра кърпа да избърша каната? И една кухненска роб, кухненска кърпа. Тига ли толкова? Тига. Браво, малечко. Извинявай. Има черни. А това означава, че ягодата наистина е истинска. И що ми червия я харесва? Ако беше изкуствена червия, няма да я харесва. Авокадо? Авокадо? Добре. Вау! Да, да, да. Нали? Да, да, да. Им щото сладко, да. Може би трябваше да почнем от соленото. Всичко е това. Да, да. Аз за това исках да просто да го чуят. Почни влезе в главичките. А сега ти ще им казваш? Да, да. И ще се снимаме. Да, да. Айде тишина вече. Деца! Деца, хареса ли ви? Хареса ли ви нашата? За най-послушните деца ще съм приготвила изненада. И сега искам да видя къде са най-послушните деца. На коя маса? Я да видим. Харесаха ли ви нашите изненади? Каквото? А рецептите вкъщи ще ги направите ли? Да. Ще покажете ли на мама и на тати какво сте научили? Можете да ги използвате и вкъщи да си ги приготвите в кутията за хранене за училище. И когато дойде междучасието, да си я отворите и да си хапнете всички заедно вкусно и сладко. Благодаря ви много за помощта и сега ще ви раздам по един подарък от нашата фондация за храната. Да, ето. Долу горе. Добре. Ето. Ето. И аз благодаря. Заповядайте един сертификат за участието. Да ви благодаря и сега. Така, сега директора иска да каже нещо. Моля тишина. Първо да благодарим на вашите родители, на вашите учители, за урока, който ни показаха, как трябва да изкарим здравословно. И се надявам, че това беше много полезно за вас. И още повече, че сега като се отделите вкъщи, ще се направите една хубава вкусна за вас. Още веднъж благодаря на всички. И ние ви благодарим за подкрепата. Сега ще имаме снимка с всички деца с сертификатите, ако искате, можете, ако имате време да останете за... Добре, това е за целия клас. Благодарим ви за участието и за подкрепата. Да, сега може би не е подходящо, не. Макар че трябва да се снимаме с Добре, тях. Давай. Да. Да, без тези. Всички, които са готови да станат тук, да взема да ги наредя. Обаче, стои...